Добро утро с новините в 7. Близо 3000 са новите случаи на коронавирус у нас. Положителни са 11,4% от направените над 25 000 теста, показват актуализираните данни на един информационен портал. 104 души са починали, 96,1% от тях не са били вакцинирани. Над 2000 души са излекуваните, а над 5000 са пациентите с COVID-19 в болница. 460 са в интензивни отделения. 91% от новопостъпилите в болнично заведение не са вакцинирани. През последното денонощие са поставени близо 7500 дози ваксини. Общият брой на хората с завършен вакцинационен цикъл у нас вече надхвърлят 1 345 000 души. 17-ти ден продължава сагата с заседналия кораб край Камен бряг Вера Су. Всички операции към момента са преустановени заради лошото време и бурните вълни. Трите баржи, които ще участват в операцията по разтоварването на азотните торове от борда на заседналия кораб, вече са на българска територия. Те са осигурени от Европейската агенция по морска безопасност и идват от Италия. Баржите са надуваеми с дължина 15 метра и широки 5 метра. Трима души от екипажа са пожелали да слязат. Днес се очаква на борда на кораба да се качат представители на Международната федерация на транспортните работници, които да проверят условията на труд и дали екипажът разполага с храна и вода. Подробности очаквайте в денят започва. Разширяването, справянето с пандемията и социоекономическото възстановяване на региона са сред основните теми, които ще обсъждат на срещата Европейски съюз Западни Балкани, която започна в Словения. България е представена от президента Румен Радев, който ще проведе две ключови срещи. По покана на еврокомисаря по разширяването Оливер Вархей, Радев ще се срещне с премиера на Република Северна Македония Зоран Заев, а по-късно по покана на германския канцлер Ангела Меркел и с френския държавен глава Емануел Макрон и отново Заев. По информация от дипломатически източници на по света и у нас, Република Северна Македония и страните от Западните Балкани ще бъдат призовани да спазват двустранните договори с страните членки и да разрешат двустранните спорове с тях. България отказа да подкрепи преговорната рамка на Скопие заради системното неизпълнение на договора за приятелство и добросъседство от 2017 година. Срещата ще проследят нашите пратеници в Словения Александър Марков и Лъчезар Ораков. И към коронавируса по света все повече държави започват поставянето на трета подсилваща доза ваксина срещу заразата. От днес такава ще получат хората над 65 годишна възраст в Норвегия, Португалия и Испания. Проучване, публикувано в авторитетното списание Lancet, показва, че ефективността на ваксината Pfizer-BioNTech намалява от 88% до 47%, 6 месеца след поставянето на втората доза. Това се дължи на самия препарат, а не на по-заразните варианти на COVID-19. За целите на проучването са анализирани данни от здравните досиета на 3,4 милиона души за периода декември 2020 – август 2021. Отвъд океана, камбаните на Националната катедрала в Вашингтон удариха 700 пъти в знак на почит към 700 хиляди жертви на коронавируса в САЩ, държавата най-засегната от пандемията. Въпреки мерките, броят на новозаболелите не намалява. Има и сериозен спад на интереса към вакциниране. И една тъжна новина. На 87 години почина легендата Джони Пенков. Неподражаемият глас и особен изказ на Джони ще останат неговата запазена марка. Инженер по образование и артист по душа, Джони Пенков остава едно от най-запомнящите се лица в историята на нашето кино. Може би сега е момента да си припомним автографа, който Радой Ралин пише за него. На Джони, без когото светът щеше да бъде много по-тъжен. Светът вече е по-тъжен. Драги зрители, благодаря ви за вниманието. Без да се шегувам не мога. Защото този свят е толкова щур, че ако не се забавляваш малко с него, можеш да се гръмнеш. Което е безсмислено, защото може още малко се забавляваме.
Останете, Денят започва и Христина Христова. Следващите новини са точно в 8.